С този пример ще покажа как чрез Visual Basic 6.0 може да се евалюира или изчислява математически израз, написан в някакъв стринг. Имаме текстово поле, в което е написан някакъв стринг. При натискане на бутона за равно се извършват всички математически операции, се дава резултат. Това е примерчето. Две текстови полета, един бутон, един листбокс за смяна на градус и радиани, ако имаме тригонометрични функции. Примерно, ако минеме в радиани, трябва да даде някакъв друг резултат. Ако не минеме в градуси, дава този резултат. Освен това има и тук заложени два лейбъла, които ще дават евентуални грешки. Примерно, ако напишем тук тангенс, само че на латиница, тангенс от 90 градуса е невъзможно за изчисление и той дава тангенс е равно на безкрайност. Не може да го изчисли. Какво представлява самото примерче? 3, т.е. два текстбокса, едно бутонче, това е листбокса, ето ги двете лейбълчета, в които се изписват възможните грешки. Тук отгоре съм добавил още един лейбъл, който да ни подсеща, че трябва да се въведе задължително контролата Microsoft Script Control 1. Ето я тази контрола, където тя е въведена от тук, но за да се появи тук, тя по подразбиране няма. Трябва да натиснете десен бутон, компоненти и ето от тук, от този списък, да я намерите. Ето я Microsoft Script Control, в момента е отметната. Да я включите, за да може да се включите в проекта. Освен това, тъй като използва регулярни изрази за обработка на логаритми, трябва да включите и регулярните изрази. Те се включват от тук, от Project, Reference. И вижте, освен че съм включил Microsoft Script Control с клявка, съм включил и Microsoft Visual Basic Script Regular Expressions 5.5. Има го в списъка, намирате го, слагате клявката, за може да работите и с логаритми. Тези неща са задължителни. Освен това, трябва да включите ето този модул Evaluate Bus и този клас. Извадил съм ги от един мой стар проект, така че не са много добре описани, но вас това и малко ви вълнува. Просто ги включвате и те ще заработят. Ето как изглежда модула, ето как изглежда класа. В него се обработват различни видове грешки при различни варианти и комбинации на стринга. А тук горе имаме една процедурка. Написал съм, че могат да се включват и други видове константи. Примерно, вместо да пишете цялата константа, може да пишете само пи и то ще го сметне. Или пък това е другата константа е. Също може да въведете различни видове ваши константи. А ето тук в бутона равно се намира самата процедура равно 2, която тя е равно 2, защото явно при това е имало някъде равно 1 и съм я преработил тази процедура. Тя се намира, ето я, процедурата равно 2, която реално извършва подготовката на стринга за изчисление. Както виждате, тук има повече стрингови функции за реплействане, за замяна, защото са възможни различни видове грешки да се допуснат при въвеждането на стринга и след което се израза се евалюира или се изчислява. А това е другата процедура за обработка на логаритми. Тук е, за да може да работите с всякакъв вид логаритми, както съм показал в примерчето, с различни основи, е включена и тази процедура. Няма се впускам в подробности. Който се интересува, може по-внимателно да прегледа сорса, край на записа.